Няма от кой да те съм. Бъди упрошен. Аз ще ви кажа каква е извънредната новина. И тя е, че в Златица, аз не знам, но някой, ако е по-стар и помни, кога за последно е свирила младежка поп-рок група. Но това сигурно било много отдавна, но в Златица за много години насам, за пръв път ще има младежка поп-рок група със средна възраст 16 години. И сега искам много силни аплодисменти за група Future! Специално. Мите. Специално за вас те ще изпълнят най-горещия летен хит и той е Despasito! По-силно, по-силно.
Още наш раз. Това са Калуян Серапимо. Кротмена. Кротмена. Кристиана Павлова. Алко Сесо. Мартин. И на мен, като ръководители и така репетитори на тази страхотна група, пожелаваме им много, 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 много хубави моменти и концерти. Благодаря ви, честит празник! Хайде, извинявайте. Найт свит!